Здравейте, хора, аз съм Пламеди. Здравейте, хора, аз съм Пламеди. И добре, аз сега нещо, където ще се опитаме да направим 100-та победа. Знам, че сме топ 8 и е толкова късно, но все пак. Не забравяйте, хора, ако искате още да на Fortnite за победи, така. Не забравяйте да щупите лайк бутона, да поставите един коментар и да се абонирате за канал Хора с камбанка, ако искате още да. И да, аре го бързо идва, че ще умрем от зона. Аз имам спорта. Аз имам един биг шилд, три метки да, златен скар и лава так и човек има там двама. А защо с тези джиги ги стрелям, бе? Защото медникът ти е като на ефинг. Без да искам. На едно кръв е, на едно кръв е. Добре, бягай към зоната, че тук си си пак не слушай. Ног, ног, другия. Гледай го, гледай го, гледай го. Мрах в зоната. Ох, човек ще умре от зона, яс. Искам кола бързо. Ми Гого ще умре, сам Пламен остана да. Насякъде сте, ле! Пет човека има. Пламен, това принципа, но... Сега ще кажа, че колко... Също плоти. Накин, наричко... Накин, четири солта, бе. Четири солта. Тя са нубове, май? Да. Ай, Томи, обаче не е ни... Но би го помня. Едно в едно си. Знам, ти е биг. Ой, де помен. Ой, тихо! Имаме три метки. Не, вземи снайпера, вземи лева рекшън! Вземи лева рекшъна! Къде е? Ето в тези се бъгнат. Май ми стотен, се окна по трума. Това дали ще ми бъде стотата победа? Едно в едно. Ба, това пича си бъде победите, бе. Но ясно ти ще бъде, бе, пламя, какви са тия, това ще... Това сигурно ще е някакъв слабичък. Ама то ще е на високо, ма не знам къде е, това е проблема. Иди на хай граунд, иди на хай граунд. Да, това ще е направо. Е, тука, май. Нека да тука иди. Да, там горе ще отида тъкмо. Скачай, скачай да не те убие. В принцип, може да вземеш лила в хълки. Нямам. Стоиш така, бе. Така. Така, сега ще отидем на хайн граунд и ще видим то от високо. Къде ще идем? Къде ще идем? Хайн граунд. Хайн граунд. Хайн граунд. Хайн граунд. Хайн граунд. Хайн. Да. Хайн. Хайн граунд. Хайн. Охо, то бая високо е това. Не хайн. Не хайн. Ти какво каза? Хайн граунд. Не хай граунд, а хай граунд. Добре, тихо, че... О-о-о-о-о! Чухта! Ето го! Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан. Иди на скол! Или писай да го на скол, бе. Ще ти на скол на главата, няма да го на скол. Ще играеш сериозно. Да. Бъгва ми малко! Бъгва ми, човек! Бъгва ми доста! Бъгва ми, бъгва ми! Сега с това, какво ще правим, е? Той си Хемпио, долу ти си ми взел хайнграм. Хай, хайнграм. Ръшни го! Няма да го ръшкам. Брат, много ще слаб. Да, бе, слаб съм, сега като победа ще видиш. Как ти ще победи, бе? Той не мога стрел, не пича. Смисъл, но я ще победи. И сега гледаш, умираш, брат. Това пича ме умен ли или да? Да, да. Да, много е ме умен. Пламен, какво това го наоскопна, брат? Ще го остава на малко и тогава ще го наоскопна. Добре, и така става. Абе, не е толкова слаб, той спри. Не, спри? Са, изгуби го, май. Не, тука долу трябва да е. Ето къде се крие тя. What the fuck? Най-долу е сигурно.
Znam be. Donatle idemo. Da be, da, ne swap, ne swap. Edit vas čovjek. Ču vidimo dve krepinje iz kazala. Bre, to vjerno. Čuve! To nema kafe. To uopšte nema materijali. Milički je kafe sobičak. Oh, Milički je. Oh, Milički je kafe da podu, Milički je. Ah, prijatelj, ti si ti to dole, ti ti dam to dole, ti ga ne me bi. Ti sam... Šti da... Kako si mi igra to? Аз след като видя план дали ще уинне, ще спечеля. А, ще приключвам. Ще спечеля. О, с много ми е натъхнато. Тук ще... Брат, това трябва го на стоп. Ще видим какъв е картоф, брат. Гледай го, гледай. Ох, милички е картоф. Опа! Е, 100-та победа за Fortnite! Най-после време за Конга! Добър беше това, добър беше! Аз не знаеш, че е на толкова малко. Еми, да, хора, това ще бъде този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте, щупите лайк бутона, да поставите един коментар и да се абонирате за канал Хора с камбанка. Защото един лайк е една победа. Колкото лайк събере, толкова победи ще има за една седмица. И да, хора, само да видим дали наистина имаме общо 100 победи. Така, време на истината. Какво се викаше? Време на истината ли не? Нямам търпение. Така. Ох. Време на истина, не знам и аз как се викаше. 45 плюс 30, как така 34? 99, значи 99 плюс, чакай, че се обърках. Така, значи 45 плюс 34 колко е? 79. 79 плюс 21. 100 хора, 100 победи вече имаме. Не мога да повярвам. Ето това е огромно чудо. Сега ще кажа аз колко имам. Общо. Ама без LTM, без LTM. Ако брим LTM, аз имам 118. И ми да, хора. 49. А без LTM, нали? С LTM имам... Чакай, стой. С LTM имам 209. Браво. И ми да, хора, бай-бай. Айде, ще лепвам. Ти, нали, имаш много победи?